3 начина, по които използваме етеричните масла на дотера. Ароматно, топично и вътрешно. Ароматният прием е най-разпространение, когато през обонятелния нерв ние получаваме молекулите на етеричните масла, за да успокоим мозъка, да успокоим душата, емоциите, или да се фокусираме, или пък за респираторната система, или за пречистване на въздуха. Приема, който го правиме през дифузер или през дланите или през отворена бутилчица, е най-бързия, който влиза за 20 секунди в кръвообращението и ни влияе. Втори начин е топичния. Топичния е когато искаме локално да повлияме на нещо. Примерно някоя пъпка имаме, ето тук, или някое несъвършенство, или искаме просто да сме още по-красиви. Имаме ударена част на тялото и искаме да успокоим болката или искаме да заздравим някоя рана. Топичният прием също го използваме, когато искаме да влияме на емоциите, на пулсовите точки, знаеме, ги слагаме както слагат парфюмите, за да въздействаме на емоциите. Когато искаме да смъкнем температура или да се загреем по същия начин. Когато използваме топично върху гръбнака и стъпалата, ние всъщност по този начин действаме върху всички вътрешни органи. През точките, които са върху стъпалата, представени върху стъпалата, ние, нанасяйки масла, индиректно влияеме на тях. А пък през прешланите и луковиците на косъмчетата на тялото също навлиза маслото много бързо и ефективно. Така влияем на цялото тяло. Знаете, етеричните масла търсят причината, така че веднъж влезли в кръвообращението, те бързо ще се справят с проблема. И третия най-любим начин е вътрешния прием, който се отнася за етеричните масла на дотера. Не препоръчвам никакви други масла да се приемат вътрешно. Може да ги използваме или в чаша вода, или в капсула, когато искаме да използваме повече. Няколко капки от масло ще ни е трудно да го приемем просто е такава вода или в чай. То влиза директно в стомаха и с стомашните киселини се разтваря. Няма никакъв проблем за лигавицата на хронопровода. Когато го използваме вътрешно, повлияваме абсолютно на цялото тяло и за успокояване на всички системи. Друг начин за вътрешен прием е директно от шишенцето си капнем под езика.